герой Методи Куса. Той е просто за нас. Той е създател на ясното нашия край, тези хора не са известни и в последствие, даже като той се бори за всички тези създания. Помогни ми, баба! Отърви ме! Цъпни го с някой кърпел това проклето куче, да много чумата тръшни. Парят! Гледайте ги как са се надули и зачервили като на младо момиче бузите. Баща му беше в положение човек. Имотен беше и гледаше съответно на живота. А то какво прави, какво струва, не знае, ама замина младо момче, хубаво, като цъфнал гюл, наука да учи в София. Вито има една дума, хукнала се като костенурка през угър. Та и наша деша за губанкина, дорде не речеш. Тръгнала по тъмно още на равнака на нивата, бакла да бере. Не в работата си, бай Милю, и поръчки има много. Ама все е недоволен и все се оплаква. Си има Станчо барабанчикът, не можеш да му речеш нищо. Службата му е тъй наредена, значи и се изпълнява точ в точ. Не обичам как си Ике и не само тия деца бъркат в хорските работи, ама има и жени, като Тана Папучкина. Като разчекнат едни уста, като ханджийска порта. И Цанко бръсне човекът, ама като бай Миля пилето, браснар няма в 3 села наоколо. Един браснач има, само сърце. Не спа. От нея не мога да спа. Един от нас ще бъде повален от птицата с дантелени крила. Не знам кога ще дойде този ден, а също и какво е след това. Не знам как тъжен унес ще мълчи един от нас над спомена безкръвен и само по очите ще личи той, дето ще си казваме без думи. Един от нас ще падне в самота и ще прегръща снимки в тишината като вода, потънал под пръста, без чувство за пространство и за дати. Един от нас. А днес сме двама с тебе. И няма друго важно на света, с любов един на друг да сме потребни и да отложим заедно смъртта в един от нас. В един от нас.